Здравейте! Днес ми пристигна този красавец на DB Cargo България. Той е незадвижен, дими, без мотор, но аз го сложих между два други локомотива на DB Cargo, седмаци, които също оперират България и стана една добра тройна тяга. Разбира се, средният локомотив не се движи, т.е. той не тегли. Предстои да му монтирам плъзгалка, за да могат да му работят светлините. Сега просто се движи така в групата. Ето. Една тройна тяга на DB Cargo България. Пръв поглед локомотива е така добре направен. Аз вече имам един локомотив от този клас, който е на Bull Market. Него също го купих незадвижен, но си го задвижих сам. Този не мисля да го задвижвам. По проста причина, че ми е необходимо, имам достатъчно задвижени локомотиви. Ще го оставя така, само ще го направя да свети, за да може да има добър вид. Може да си купя и задвижение, но няма смисъл. Но това е. Това е, иска да ви представя днес. Благодаря ви за вниманието.